Здравейте! В предходно видео ви разказах за триъгълника на здравето. Сега ще разкажа за всеки един продукт, който съдържа този триъгълник. Продукта зелена енергия съдържа спирулина и сок от люцерна алфа-алфа. Той е богат на витамин B12 и е подходящ за бременни и кърмещи жени. Продукта есенциални масни киселини съдържа студено пресовани ядки и семена. Той е благоприятен за лигавиците на нашето тяло. Предпазва да навлизат вируси и бактерии навътре в храносмилателната ни система. Продукта Colactiv 3 съдържа ацидофилус. Той укрепва имунната система, подпомага растежа при децата, предпазва червата, пикочните пътища и половата система от бактерии и гъбични инфекции. Тази комбинация от трите продукта можем да я използваме дълго време и по този начин си набавяме нужните хранителни вещества и витамини, за да функционира нашето тяло правилно. Също и така се предпазваме от вируси и бактерии през грипния период. Благодаря ви, дано да съм била полезна на доста от вас.